Какво мисли бизнесът за актуализацията на бюджета и кои мерки ще подобрят икономическата ситуация у нас? Това очакваме да чуем от председателя на Асоциацията за индустриален капитал Васил Велев, когато включваме на пряката ни скайп линия. Здравейте! Здравейте! Днес социалните партньори се събират за първи път след законовата корекция, срещу която бизнесът застана. Поводът за дискусията е актуализацията на бюджета. Какво е мнението ви? Беше ли необходимо ветото на президента и какъв ще е ефектът от него? Да, всъщност днес е събитие рестарта на социалния диалог у нас, който практически буксуваше през последната една година. От месец март спря да работи изобщо. Това стана възможно в резултат на отмяна на една скандална поправка в закона. Направена в последните дни на мандата на предишния парламент. Ние поискахме тогава вето от президента. Той можеше да спре тази поправка и нямаше кой да я прегласува, но така иначе това не се случи. Поискахме и омбудсмана да вземе мерки, като сезира Конституционния съд. Той реши, че това не е в неговия предмет на дейност, но така или иначе вече е факт отмяната от парламента на тази поправка, каквато няма в законите на нито една демократична държава, не само в Европейския съюз. И сега може да продължи работа тристранния диалог. И с много важна тема всъщност подновявате работата си. Актуализацията на бюджета, ветото на президента, налагаше ли се според вас да бъде взета такава мярка? Бюджета следва да бъде актуализиран. Това, което много хора разбраха последните два месеца, ние предупредихме, че ще се случи още ноември миналата година, именно, че този бюджет не може да бъде изпълнен така, както е прият. Приходите са надценени. Тогава ние казахме, че това е следствие на надценения ръст на брутния вътрешен продукт. Междувременно се случиха редица други събития в подкрепа на това твърдение, че бюджета не може да бъде изпълнен по този начин, по който е прият. Приходите са силно надценени, даже това, което се прилага в актуализацията, според нас е твърде амбициозно и има риск то да не бъде изпълнено. Затова ние ще имаме и препоръки, независимо от актуализацията, да се продължи с реформите в административната сфера, в сферата на сигурността, като се търси оптимизация на разходите там. Преди да продължим с конкретика по вашите идеи, които биха подпомогнали допълнително икономиката, как бихте коментирали твърдението, че бюджет 2013 е бил заложен всъщност от предишното правителство за 9 месеца вместо за 12 и по този начин сега, както казвате самия вие, актуализацията е неизбежна. Тоест това не е било в резултат на грешни отчети, ами предварително заложена позиция и намерени. Последните няколко избори сме свидетели на едно и също явление. Годината преди избора, година се приема бюджет за годината на изборите, който е силно надценен. Разходите се правят на база на тези завишени приходи, които няма да се случат, но разходите се правят. Така беше и преди 4 години, така беше и тази година. Ние алармирахме за това своевременно. Разходите наистина са извършени съгласно планираните в бюджета стойности, но приходите не състояха, защото те и теоретично не можеха да се случат. Там имаше и други грешки, свързани с промяна на въвеждане на нови данъци, които не бяха точно премерени, оценени какво ще се събере от тях, с изместване на сроковете за плащане на данъци. Промени се и динамиката на потреблението не се увеличи така, както се планираше. За сметка на това износа се увеличи, вноса се намали. Това за икономиката е добре, но за бюджета не е добре, защото приходите от косвени данъци, най-вече от ДДС, намаляват при такава ситуация. Тоест, наистина бюджетът е планиран твърдо оптимистично. Дали това е направено умишлено или не, не е толкова важно. Важно е, че трябва да бъде поправена тая грешка и да се стремим да не я допускаме занапред. При всички случаи, даже Международния валутен фонд, който може да се каже, че е папата на фискалната дисциплина и макроекономическа стабилност, каза, че ако не се случат
планираните приходи, не трябва автоматично да се урязват и разходите. И не трябва ние да сме по-голями от католици от папата, за да кажем, че трябва да се съберем в планирания бюджет и дефицит, пък каквото и ще да става. Корекция ще има, казвате, тя е наложителна. Синдикатите искат повече пари за социални програми. Те отново, вероятно, на днешните преговори ще поставят въпроса за минималната работна заплата и нейната корекция още от октомври. Първо, с едно изречение, буквално вашата позиция по това предложение и след това да ни кажете пък вие от своя страна какво бихте препоръчали да се направи. Ние в официална позиция изразихме становище, че дефицита не трябва да надвишава 2% от брутния вътрешен продукт, така както е предвидено и в устройствения закон за бюджета. Тоест няма място за ново увеличение на дефицита спрямо планираното с актуализацията на бюджета. Увеличаване на социалните разходи може да се постигне единствено от тук нататък с намаляване на, пак повтарям, на административните разходи и според нас разходите в сферата на сигурността, която е префинансирана. Разбира се, чудеса за няколко седмици не могат да се случат, защото в тези сфери реформите закъсняват с години. 20 години. Те не могат да се извършат за няколко седмици, така че да дадат резултат до края на годината. Но все пак известни икономии оттам могат да бъдат направени за увеличаване на социалните разходи. Що се отнася до минималната работна заплата, ние сме категорично на позицията, че тази година не трябва да има ново увеличение на минималната работна заплата. Виждате, че има не просто инфлация, която беше планирана, това между прочим е още една причина за актуализация на бюджета, а има дефлация, т.е. и от гледна точка на покупателна способност на минималната работна заплата. И то трайна дефлация. Няма причини тя да бъде увеличавана. От гледна точка на състояние на икономиката, това би било вредно. Ние сме абсолютно категорични по този въпрос. Това ще доведе до увеличаване на безработицата, до затрудняване на наемането на нископлатени места на работници и служители. И при всички случаи ще има спад на заетостта и фалит на някои фирми или преминаването им в сивия сектор. Вчера излязоха данните за еврозоната, тя излиза от рецесията. За сметка на това обаче има сериозен риск България да влезе в рецесия. Вашите предложения за евентуално мерки, които биха подпомогнали икономиката? Да, ние виждаме едно разнопосочно движение. Всъщност, при нас има забавяне на икономиката, еврозоната има забързване. Това при всички случаи ще се отрази и на нашата икономика и има първи такива сигнали. Тоест, позитивни сигнали. Да, може да избегнем рецесия, т.е. този тренд, който е първо-второ тримесечие на тази година, да мине през, може би, най-ниската си точка трето тримесечие и четвърто тримесечие да тръгне нагоре. Но даже планирания с актуализацията ръст на брутния вътрешен продукт от 1% все по-малко вероятно да се случи. Тоест ние ще имаме по-скоро около 0,5% ръст, ако изобщо има такъв. Мерките, които следва да се предприемат, са посочени нееднократно и част от тях се реализират наистина вече. Това е подобряване на бизнес средата, разхлабване на административния натиск, най-вече към малките и средни предприятия, подобряване на конкурентната среда, по-доброто регулиране на монополите, промените в закона за обществени поръчки, оттам ограничаване на корупцията и най-вече това, което и с актуализация на бюджета се цели, превръщане на държавата в един добър платец, който не бави плащанията към бизнеса, не задържа данък добавена стойност, разплаща се на време за изпълнени обществени поръчки и по този начин влияе позитивно на прекомерната междуфирмена задлъжнялост по посока на нейното намаляване. Защото когато държавата не плати на бизнеса, той има затруднение да плати работни заплати, има затруднение да се разплати с доставчици. Ефектът на лавината се получава. И ефектът се мултиплицира многократно. Благодаря ви много за този коментар. Ще проследим в новините резултатът от вашите преговори. Преговори, които ще започнат по-малко от час и половина след нашия разговор. Благодаря още веднъж за това включване. Васил Велев с коментар за актуализацията на бюджета и състоянието на икономиката.